може да правиш. Обикавам с един кръг и после се махам. Аз го вървя след деня, гледаш ли да? И гледате ли да пънче? Да. Аз по-добре съм отпред, защото... Няма значение. Без значение. Важното е да сте на клин снимките. Оле. Оле. Когато тя се обръща, не снима и мене снима идея. Някой пъти бъде когато знам да клипа. Дали? Ама аз в момента го правя клипа, така че всичко до това ще си остане като информация от него, нали разбираш? Да. Предстои ни ходене! Нека що го носиш, глипате? Вози са. Май се надея и е свършил бензина. Ще ходи на ремонт колите. И мене имаш, нали? Да, бе, да. И на мене слушай бензина. Аз трябва да водя в бензината. Нека май се изработиха, пиле. Тук май това е била. Тук май я изработи ти. Избудалка си я направил. Да. Защо няма се свига? Не съм го забелязала. Няма нищо. Ударили са пъти. Да. Аз малко там някакъв се кладява, ще се тук. А пък аз ще си ще да. Нали? Да. Не те хващам. Пускам та. Пускам та, не те хващам. Ще кажеш... Ама ще ме хвана някой път, защото това... Айде, приберете с ним обратно. Щипките. Оле, вкусна ли е щипката, пате? Мамо се чуди с какво да той изхранва. Обикновено. Добре, тези щипки нямат край. Аз казах, някой може да ме снима как прибирам щипки. Идея как разхвърляш щипки. От тебе има идея.